А сега за устойчивостта в бизнесът у нас разговаряме с доцент Атанаса Георгиев, който е декан на Стопанския факултет към Софийския университет. Здравейте! Здравейте! Много се радвам, че сте наша гост днес. Какво постигна бизнесът в България в усилията си към устойчиво развитие? Бизнесът в България се стреми да реагира както на новите цели за устойчиво развитие, така и на настоящите кризи с търсене на по-иновативни и по-устойчиви решения. Като едно от най-актуалните от тях напоследък, което засяга всички, е търсенето на възможности за собствено производство на енергия на място в самите обекти. Но това не е всичко. Много от компаниите в България, особено тези, които са част от международни конгломерати, вече интегрират в своите действия все повече целите за устойчиво развитие, като това е свързано и с процеса за отчитане на нефинансовите показатели на тези компании, с така наречените ESG политики. И виждаме, че този пример на пионерите в съответните сектори бързо бива последван и от останалите компании, защото устойчивостта не е просто задължение, не е регулация. Устойчивостта е основа на бъдещата конкурентоспособност за всеки бизнес. И тук идва ролята на науката. Как науката помага на бизнеса? Софийския университет в частност през последните години направи много дейности, свързани с устойчивото развитие. Една от тях, например, е програмата, магистърската програма Отговорно и устойчиво управление в Стопанския факултет, която се оказа и най-търсената още в първата година, в която я предложихме. Също така Софийския университет изготви стратегия за устойчиво развитие и климатичен план и опита, който имаме до момента, ще представим тази седмица в четвъртък на 9 юни пред нашите партньори от бизнеса, пред общността на университета и пред партньорски университети. Така че това е първата стъпка. Освен това, университета има ангажимента със своите научни изследвания да подпомага не само развитието на науката, но и бизнеса в решаването на практическите предизвикателства, пред които е изправен. Така че в няколко направления трябва да се работи. Едното е образование. Затова следващите поколения професионалисти са подготвени за предизвикателствата. Второто е научни изследвания и фундаментални, и такива с практическа приложност. И третата част е партньорство с бизнеса, така че да се следят актуалните предизвикателства, за които да се подпомага. А работейки заедно с бизнеса ръка за ръка, какво успяхте да постигнете до този момент? До този момент успяхме да постигнем заедно създаването на нови програми, които са не само в така наречените регулирани, т.е. в магистърската степен, но също така множество краткосрочни обучения. ESG академията, която прилага Стопанския факултет на своите партньори, подпомага за това да бъдат представени пред професионалистите в сектора най-новите регулации, политики, предизвикателства, решения. Също така, все повече виждаме, че има възможности за съвместни дейности по отношение на научни изследвания. Тоест, университета вижда и ролята си за това да извършва такива изследвания съвместно с бизнеса по най-актуалните предизвикателства към момента. От години се говори за този зелен преход, за това, което хората се стараят да постигнат, бизнесът. Но в крайна сметка, какво успяхме да постигнем в глобален мащаб с цел опазване на околната среда? Може би най-важното, което е постигнато до момента, е, че темата за устойчивото развитие вече не е така маргинална, а е централна тема и всъщност всяка друга тема, дали за конкурентоспособност, дали за външно-икономически отношения, дори за политика, се подчинява на тази основна тема, свързана с устойчивото развитие. Другият голям успех е, че множество бизнеси показаха, че да си по-устойчив не означава да си по-малко конкурентоспособен, а напротив. Така както винаги се е случило в човешката история, предизвикателствата водят до ангажиране на човешки ум за намиране на нови решения, иновации, които да намерят комерциализация и съответно да подпомогнат за развитието на света. Това, между другото, е една от темите, които ще засегнем в една друга конференция, която е на 10 юни, така наречения Green Transition, зеления преход. И в панела, който имам честа да модерирам там, ще говорим както за ESG политиките, така и за технологичните иновации, които вече се прилагат в компаниите в България.
защото има немалко примери за това как интегрирането на устойчивите решения подпомага за иновации, подпомага за конкурентоспособност и за решаване на най-наболелите предизвикателства. А кои са бъдещите предизвикателства пред бизнеса? Какво трябва да направи той в бъдеще? Едно от основните предизвикателства е зеления преход не само да доведе до декарбонизация, но да е справедлив, така наречения just transition. Тоест да не се забравят икономическите и социалните аспекти, за това, че една голяма част от света все още има множество проблеми, свързани с развитието, а не само с устойчивото развитие. И най-голямото предизвикателство е да се намерят тези модели, в които глобалният свят да може да осигури както подобряване качеството на живот на хората, така и да не се отнема от живота и благосъстоянието на бъдещите поколения, чрез някакви изменения на околната среда или други социални въздействия. Отбелязваме 50 години от първата конференция на ООН по въпросите за околната среда. Това, което лично на мен ми направи впечатление, беше, че беше заявено, че на тази конференция няма да бъдат поставени нови цели, а по-скоро ще бъдат поставени нови срокове. Какви са новите срокове, от които се нуждаем? Новите срокове трябва да са по-скорошни, защото отлагането им във времето всъщност няма да покаже колко е непосредствена нуждата от възприемане на нова глобална сделка за постигане на устойчивото развитие. Тук основните предизвикателства с по-късите срокове ще са свързани с финансирането на зеления преход, не само в Европейски съюз, където имаме доста инструменти вече, но и в глобален мащаб. Така че с инструменти, както зелени облигации, така и финанси от банките за развитие, да може да бъде подсигурен прехода на тези развиващи се общества, за които споменах. Така че по-кратките срокове са необходими, защото опита до момента показва, че предизвикателствата, свързани с климатичните промени, са по-непосредствени и отлагането на взимането на решения може да доведе до това да се случат необратими промени. Доставките на руския газ, нефт, това също оказа влияние върху сроковете. Как ще се промени тази картина? Да, това е тема в развитие, но тя до момента нееднозначно показа, че най-малкото Европа има желанието да използва този повод за това да скъса веднъж завинаги с зависимостта от внос на нефт и газ. Това е нещо очаквано, но това е един от тези срокове, които може да кажем, че се скъсиха поради геополитически причини. Това идва да ни напомни, че политиките за устойчиво развитие, политиките за зелен преход, те не се развиват във вакуум, а те са също функция от геополитическите отношения в света. И развитието на тези геополитически отношения в една или друга посока неминуемо влияе върху решенията, които взимат основните икономики. А готов ли е бизнесът да мине към зелена енергия у нас? У нас бизнесът вече прилага някои решения. Както казах, те се стремят да заменят непредвидимите цени от пазара на едро с решения, които са на място, така наречените просюмърски решения, енергия, която се произвежда върху техните покриви или на техните индустриални площадки. Предимството на тези решения е, че те осигуряват една предвидимост на разхода в следващите години, като същевременно, заради това, че те са свързани с новите технологии, те помагат и за декарбонизация на съответните компании. Предизвикателствата тук са свързани с достъпа до достатъчно финансиране за тези проекти от една страна, а от друга с това, че все още има доста административни спънки или доста транзакционни разходи, свързани с изграждането на такива мощности. Така че, ако тези пречки бъдат премахнати, а подпомагането се засили, вярвам, че още много компании ще изберат да инвестират в такива решения. А възможно ли един бизнес да стане изцяло зелен? Зависи от сектора, в който се намира. Виждаме, че там, където това е възможно, вече най-малко компании го правят, а там, където не е възможно, са съсредоточени доста усилия на научната общност и на иноваторите от страна на технологичните компании, където развойната дейност е не по-малка. Така че постепенно от секторите, в които е най-лесно, към тези, в които е по-трудно, виждаме все повече решения. Тоест това, че едно индустриално предприятие може към досегашния момент да е било много зависимо от изкопаеми горива, не означава, че не може постепенно да премине към други решения.
Виждаме и такива примери, тежки индустриални предприятия в България, които заменят поне част от своето традиционно потребление с зелена енергия. Необходими ли са ни нови зелени цели в България? Целите трябва да са по-скоро вързани с цялостната стратегия за развитие на енергийния отрасъл. За съжаление, все още нямаме такава визия, както за периода до 2030, така и до 2050. Това е важно, защото енергийният отрасъл не може да се развива отделно от икономическите дейности в страната. Необходимо е на първо място да се опитаме да дефинираме конкурентните предимства на България в новата икономика, която ще е базирана на световно ниво на устойчивото развитие. И на второ място да направим така, че вложенията в развитие на зелени решения да са възможно най-ефективни, с най-малка социална цена и да подпомагат цялостното развитие на икономиката. Доцент Георгиев, много ви благодаря за този разговор. Благодаря. Доцент Атанас Георгиев, който е декан на Стопанския факултет към Софийския университет.